И здравейте хора, в днешното видео, както виждате, ще играем Escape Walks for Brain Roads. Почти също като Escape Tsunami, но вместо вълни ни гонят дънери. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала, дайте мощен палец нагоре и нека съберем 10 лайка. Пишете на коя друга игра искате да качвам, ако имате някакви претенции, на коя игра искате да качвам. Ако искате на някоя, пишете само в коментарите и може следващото видео да играем тази игра. И така, сега ще продължим, сега почваме да видим, че аз... Look base, я. Аз мога да се стилваме ли, я? Това означава ли, че на този печал мога да му стилна това? Мога ли? Стил. Не мога да дам пари за тази игра. Добре, така сега... Ето, продължаваме така. Оп. Отиваме колкото се... Оп, вижте. Тази лава 3 петропи ще вземем. Май е добра. Чиба. И така, добре, 3 петропито го взимаме. Оп, хайде вече 3 петропито имаме на първия левел. И тук има админ абюзър. Ако ви хареса играта, пишете коментари. Пишете коментари, ако нещо ви кефи играта. Ако искате да качваме на тази игра още. Ако искате, ще качваме. От вас зависи, ако искате да качваме. Ако ви кефи играта, ще качваме, нали? Опа. И тази игра, ако има доста големи интереси на нея, ще правим раздавания. От сега да знаете. Ще правим доста големи раздания на тази игра, ако ви хареса, нали? Ако не ви хареса... аз не знам. Опа, така, събираме пачките. И отиваме да се апгрейднем спида. Ето сега, така, отиваме тук. 50 спид. Дай. Оп, гет вече накъде отивам. Там не стигна изобщо там. Оп. Така, ето. Продължаваме ето тук направо. Опа, виждаме едно нещо за $1000. Отиваме да го вземем. Оп. Брат. Ще поудея. Добре, от тази зона нещо няма ли яко за бая пари? Опа, ще продължим напред. Имаме възможността. В стартър пак гледам. No thanks. С тази игра няма да отдавам никакви пари. Опа, аре. Взехме първото си нещо над 1К. Сега отиваме да го откараме в базата си, да видим дали ще успеем да го откараме до базата ми изобщо. Diamond Lock has spawned. What the fuck for Diamond? Fast! Добре. Оп, айде. Лесна ми е играта. Оп, 1 милион, what? Оп, колко ми прави на секунд? Абе, малко не го да апгрейднем. Колко? 45. Добре сме, аз мисля, че е доста добре сега като вече в началото. Мисля, че сега сме доста добре. Оп и опай. Ето сега събрахме 1 милион да дойдем тук да си апгрейдна спида. Бат, какво става? Оп, хайде. 100 спид сме. Охо! Вече съм по-бързичък.
Добре, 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 добре. Сега така. Оп. Оп. О! Не! Исках да взема това спагети. Абе, аз го ударих. Защо не падна? Добре, хора, ще спрем докато видеото свършва, като взем първия си сик. Благодаря, брат. Майко, не виждам. В малко ще взема да го купа, бе, брат. Та арена дали е много голяма? Не, добре. Охо, какво става тука, Я. Те, 10 000, добре. Оп, айде. Добре, сега тръгваме направо. Да видим какво ще се... Мале. Добре, тук има стабилни... За пари, има. 80 000 евро първо. Оп, драган! Колко да те телепортна до бейса? Не мога. Давай надолу, взех... Не! Не го видех! Нищо, хора, добре сме. Искам ви чил, просто чил. Така искам да се вградна още малко спичето тук. What? Така. Пак казвам, ако искате... Ако искате още видеа на тази игра, просто от вас зависи да се абонирате за канала и ако видя, че ви харесва играта, ще качвам още на тази игра, ама от вас си зависи всичко като цяло. Дали от вас ще зависи дали ще продължим да играем тази игра. От вас зависи. Така. Че тук нека се да ме убият. Трябва да сме малко по-внимателни. Оп, айде. Rainbow Secret has spawned. Аз съм по-бавен, няма да мога да го взема. Бисиклетера 160 000. Нямам паща лакума за още, защото съм пълно лакуме. Така. Опа, по-бързо минае, аре бе, опа, добре. Не, аз с малък спейт по-добре да не рисквам. Аз си играя по-добре на сигурно. Опа, аре, брат. What? Как мина отстрани, бе? Дай! То лук е много бърз. Сега какво всичко го прави? Рейнбоу ли е? Да! Тоест не си чувам на каквото стане. Не! Майко! Така, хора. Скоро там няма да стигна. Оп, цак. Аре минай по-бързо, бе, братаре, шута, бе. Аре, бе. Майко, добре, ние сме. Ще минем, даже второто може би ще минем, не второто няма как да го минем. След това кажуал.
Опа, и ние сме така. Направо хвърчим напред, хора. Направо прехвърчваме. Опа! Уа! Дали? Дали бе? Ама аз си преди бях на тази зона. Та сега не е трудната. Кефа е, да. Ауф. Слоу, я поне да огледам за... Оп, това колко пари прави? Роталедо 50 000, не? Видях нещо добро, май. Аре, Добре, ето. И сега почвам да бегам, бате. Handless Horseman. Това е много бърз, не мога да го настигна. Добре, не бе, за сега горе-долу става нещо, горе-долу. Хайде да не... Rainbow Secret, пак се спълна. Брат! Умри, бе! Не ще имаме 100 секунди, ама някой да не ме го вземе. Добре бе, имаме го. Събираме пари да го апгрейднем. Да прави стабилации. 6 милиона на секунда, това е. Това е. Дали няма да стигнат 7000, май? Цак. И цак. Аре, слоу. Оп, тръгваме. Добре, горе-долу в тази игра мен ме кефи, ако вас ви кефи, нали е важното. Ако вас не ви кефи, няма да продължаваме, нали, поредицата, но ако ви кефи, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, пак ви го казвам. И от вас ще видим дали ще продължи тази поредица на Walks for Brain Roads. Ако искате, ще продължи. Ако не искате, няма да играем. Така. Оп, айде. Изи. Оп. Минаваме, бе. Спокойно, бе. Опа, его това къде го имаме. Лава моето. Така, хора. Сега чакаме да дойде нещо яко. Да знаете, че ще има и админ, в събота може да снимам админа на... Може да снимам админа на Steel Brain Road. Добре. Това беше 212 000, видях, но викам май няма да го снимам и да се опитам за по-нагоре да взема нещо по-яко. Кечурен Бустуро. 600 000. Кечурен Мустуро. Дай! Видеото свърши докато стигнем до края.
Дай, кичуро, мастуро, дай! Бра... Ху-ху! Кичуро мастуро, брат! Имам 1 милиард, сега ще го спукам от апгрейд. Колко? 102... What the fuck? Така, ай отиваме натам пак. Така... Добре, това кичуро доста добре ще би. Нямаше да мина. Просто нямаше шанс да мина. Така, хайде, камон. Добре, минахме. Така. Оп! Ай, ние сме хора. Вау, дин-дин-дин-дун. Кендио, дин-дин-дин-дун. Добре. Оп, това мога да си видим така странично. Перфе. И на това мога да си минем отстрани. Какво да ви кажа? Сега сме перфе. Така. Видеото свършва като взема първия си секрет. Slow. Това няма място да се мине. Сайк. Това има място. Моля ти се. Майко! Кажуално има... Ама има място да мина. Еми това е секрета, ама тая лавака защо ми е? Като цяло това кичуро беше секрет. Тихо! Това вече е секрет. Ако го вземем... Лос Мобилис. Това вече е секрет. Ако го вземем, видеото свършва. Сега ще оставя Лос Комбото да го направя Кенди. Така, изчакай. Като го виждаме, че идва, тогава ще го оставим. Защото той е назад, Кендито. Еми не го направи Кенди. Ма го караме ара. Еле! Please don't touch. My lost combo. Добре, дай. Това какви неща е? Слабо. И сега чакайте. Аха. Често казвам, те вече не ми трябват.
Да, това е бил секретки чура на столото. Аз сега ще го пукаме колкото мога да ще видя. Еми, доста добре бих казала аз. Апгрейдвам всичко. Ето. Добре. Еми хора, това ще е видеото. Пак казвам, ако ви хареса, абонирайте за канала, ако искате още такива видеа, дайте мощен палец нагоре и ще се видим в следващото видео, ако искате на това, нали? Чао!